4,5. Здравейте, хора! Това е моята кандидатура за Villagecraft. Ето, това е В кой часа си? къщата ми. Сам няма с кой Това да е дръвчета има, това е Лея. Това е тук къщата. Ето, вижте отгоре. Ето, аз съм Ники 3, между другото. Ето, тук отгоре. Така, сега слизаме долу. Ето ви, това е за изход. Така, сега влизаме вътре. Ето стаечката. Завял сме, но не чак толкова много. Ето това масичка. Тук за повече хора е така седнат. Ето, това е. Не, да ви покажа. Ето тук има ръкичка. Сега за хубаво. Е така ръкичка. Ето, и тук това беше, виждаме.